За кое? Тимарису, аз го казвам много грешно, пък тя, айде правилно. Коя дума? Тимарису. А това какво е? За тирамису ли мама говори? Да. Я как го кажи? Тимарису. Ето, виждаш ли? Смей се. Не. Малко ми е смешно. Нищо не е смешно. Защо не е смешно? Смешно е. Не, нищо не е смешно. Кажи го правилно тогава и няма да се смея. Няма начин. Не мога. О, нима. Да. Повтаряй с мен бавно. Ти, ра, ми, су. И, да, ма, Ми, су. мисъл. Айде бавно. Ти, ра, ми, Су. кажи го сега сам. Да. М. Су. По-бързо де. Не мога по-бързо. Ой. Добре, тирамису. Как? Тирамису. Тимарису. Добре. Ти върши. Няма. Оставам повече няма. И за друг какво се смея, мама, освен да се мърши? Знаеш? Не помня, за коя друга дума се смея. Да си запомнила.